на градение место на регистрация. Във връзка с член 31 от нашия правилник, откривам 31-то заседание на Общинския съвет. Преди да започнем деловата работа, искам в изпълнение на член 51 от нашия правилник да ви обявя, че при изготвянето на протокола от миналата сесия е констатирана и отстранена явна фактическа грешка. Господин Христо Котов обяви, че се прави промяна в член 15-1 от редакта за отделението на местни такси, а изчете целия текст на член 15. А всъщност промяна има само в разпоредбата на линия 1 на член 15. Затова вносителите на предложението господин Стефан Радев и предложения промяната в проекта господин Котов приеха и се допусна отстраняване на фактическа грешка, като параграф 6 по комисионно съдържание. Член 15-1 се прави следното изменение. Линия 1 собственик на имота. Преминаваме към обсъждане на дневния ред. Колеги, на основание член 38-3 от нашия правилник, в Деловодството на Общинския съвет е внесено едно допълнително предложение за точка от дневния ред, а именно откриване на процедура за провеждане на публично търговско наддаване за продажба на вещи в общинска собственост, представляващи законни материални активи по предложение 1. Колеги, имате ли предложение и допълнение към дневния ред? Независимо от това, че беше смисъл на последния възможен момент в 12 без нищо, тя мисли, които заседаваха и разгледаха тази точка. Не виждам за това, предлагам на гласуване като точка от дневния да бъде точката откриване на процедура за провеждане на публичен търг само на даване на продажба на вещи в общинска собственост, представляващи бракувани материални активи по положение 1. Колеги, който е съгласен. Колеги, гласуваме точка, стане точка от дневния ред. Гласуваме. Сега се нас е заедно активно въздържане. Сега тега тази точка стане точка от дневния ред. Предлагаме тя да стане точка последна 31 от дневния ред. Имаме предложение за нови точки за нареждането на дневния ред. Да изчакаме това обаче. Така да ги гласуваме целият дневен ред. Преминаваме към точка 1 от дневния ред, проекта на наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за съставяне на бюджетната прогноза за местните дейности за следващите 3 години, за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Сливен. Тук водещият комисия постоянно по финансово отчетност и развитие, господин Стоянов, заповядайте. Училищното и училищно образование, според която по решение на първостепенния разпоредителски бюджет, детските градини и центрове за подкрепа и личностно развитие могат да са второстепенни разпоредители с бюджет на бюджетни кредити. Това ще спомогне за разширяване на автономността на второстепенните разпоредители с бюджет и подобряване на финансовото действие. Това са правите на кредити. Благодаря, господин Стоянов. Колеги, комисиите, които разгледаха това предложение, го подкрепят. Заявки за изказвания. Не виждам заявки за изказвания. Гласуваме точка 1 от дневния ред. Thank you.
29 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приехме точка 1 от дневния ред. Преминаваме към разглеждане и обсъждане на точка 2 от дневния ред. Наредба с допълнение на наредбата за преместваемите обекти за търговия и други, за търговски и други дейности и елементи от градското завиждане на територията на община Сливен. Ще е комисията по инвестиционна политика и устройство на територията, която подкрепя предложението. Има три комисии, които предлагат промени в решението. Постоянната комисия по общинска собственост на управление, нормативната комисия и постоянната комисия по образование на култура и възпитание. Господин Протов, заповядайте. Уважаеми господин Радев, уважаеми господин Митев, уважаеми колеги и гости на днешното заседание. След като разгледа предложението на госпожа Соня Гелеверджиева, Постоянната комисия по общинска собственост и местно самоуправление предлага да отпадне текста, произведен от членове на регионалната занаятчийска камара Сливен. Камара да отпадне, доколкото неизвестно госпожа Соня Гелеверджиева е съгласна с този текст, в момента отсъства от залата и няма как като вносител да направи, да вземе решение. Затова предлагам да прегласуваме по същество колегите, които в комисиите са съгласни с решението да отпадне този текст, да гласуват въздържал се първо, след това да потвърдят с за второто гласуване. Благодаря на много. Благодаря, господин Тотов. Колеги, тъй като вносителя госпожа Соня Кидърджиева отсъства и няма как да вземе нейното мнение, това, което ви казва господин Котов, предполагам, че ви даде информация за действителното състояние, за това, тъй като нашия правилник ме задължава, първо ще подложим на гласуване предложението на госпожа Соня Кидърджиева в цялостния му вид и след това, евентуално, ако той не бъде прието, ще гласуваме това, което предлагат трети комисии, като току-що господин Котов предложи, а именно да отпадне текста, произведен от членове на регионалната занаятчийска камара Сливен. Така че първо гласуваме предложението на госпожа Кирилджиева с този текст. Който желая да отпадне текста, би трябвало да се въздържи. Колеги, гласуваме предложението на госпожа Соня Кирилджиева в първоначалния вид. Гласуваме. Създава за 0 против и 21 въздържали се, не се прие предложението. Да съдам предложението, което току-що ви представим господин Котов, а именно отпадне текста, последен от членове на регионалната камера, за занаятчийска камера Сливен. Гласуваме, колеги. Гласа за 0 против 0 въздържали се, приехме точка 2 и промениха наредбата за преместваемите обекти. Колеги, преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 3 от дневния ред. Промяна на положение номер 1 към решение номер 137 от 31 март 2016 за приемане на просрочен общински дълг чрез емисия на общински ценни книжа, облигации и условията на частно предлагане. Тук водеща е Комисията по финансово отчетно развитие, която подкрепя предложението. Комисията, които го разгледаха, също го подкрепят. Заявки за изказване. Не виждам заявки за изказване. Гласуваме точка 3 от дневния ред.
31 гласа за, 1 против и 0 въздържали се, приехме точката от дневния ред. Преминаваме към точка 4 от дневния ред. Изменение на бюджета на община Сливен за 2017 година. Тук водеща е комисията по финанси и бюджет, която подкрепя предложението. Комисията, които разгледаха, също го подкрепят. Знаете, че във вашите системи има и направени изменения и допълнения от вносителя, така че ще ги гласуваме заедно с тях. Заявки, колеги, за изказвания по бюджета? Не виждам. Преди да подложа на гласуване, само ще предложа на вносителя в точка 7 от приложение призраза 2016 се замисля за 2017 година. Да, вносителя приема моето предложение. Колеги, гласуваме точка 4 са направените във вашите системи изменения и допълнения, плюс изменението, което предложих аз, което беше прието от вносителя. Гласуваме точка 4. Колеги, преминаваме към разглеждане и обсъждане на точка 6 от дневния ред. Определена представител на община Сливен за съставяне на общо събрание на асоциация на ВИК на обозрена територия, обслужена от ВИК Сливен, неговата позиция и мандат по въпроса от дневния ред. Тук водеща е комисията по финанси и бюджет и икономическо развитие, която подкрепя предложението. Комисиите, които го разгледаха, също го подкрепят. Колеги, заявки за изказване. Не виждам. Гласуваме точка 6 от дневния ред. С 30 гласа за, 2 против и 0 въздържали се, приехме точка 6 от дневния ред. Преминаваме към обсъждане на дневния ред, гласуване на точка 7 от дневния ред, поставяне на мемориален знак на село Николаево. Колеги, знаете, тук водеща комисия по образование и култура и благотворение, която подкрепя предложението, а предложението е съгласувано, одобрено и по предложение на комисията по символика.
Първите комисии, които го разгледаха, го подкрепят. И заявки за изказване преди. Да, заповядайте, господин Дечев. Митко, гъгни микрофона, гъгни. Всичко, по-скоро техническа грешка. В предложението е написано, че кмета на населеното място се казва Денка Кънчева, всъщност се име е Данка Кънева. Техническа грешка, само госпожа. Объркано името на кмета на населението. Госпожо Григорова, приемате ли изменението? Да, благодаря. Съгласна съм с промяна на името. Да, благодаря. Не с промяна, а с възстановяване на истинството. Колеги, подлагам на гласуване точка 7 с направеното от господин Дечев изменение и прието от вносителя. Гласуваме. Точка 7. Yeah.
на 3 месеца, дигна 4 промяна. Тя беше 3 кг на седмица. Смятай, че и 7 кг. С 30 гласа за, но мога против, мога да против, и още 10 кг. Сега как е? Нямаме към да нормално. Нямаме на точка 11. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
27 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, 5 и точка 15. Преминаваме към разглеждане и обсъждане на точка 16 от дневния ред. Учредяване право на престояване. Тераса в квартала Република, блок 19, квота е апартамент 1. Комисията по решение комисията по общинска собственост, съвместно управление, която подкрепи предложението. Комисиите, които го разгледаха, също го подкрепят. Заявки за изказвания. Не виждам, да сложим точка 16. Точка 16 от дневния ред. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 17 от дневния ред. Учредяване право на построяване на тераса в квартал Република, блок 28, квота, етаж 1, апартамент 1. Тук отново водещия комисия по общинска собственост и местно управление, която подкрепя предложението. Другите комисии, които подозираха, също го подкрепят. Колеги, заявки за изказвания. Не виждам. Предлагаме гласуване точка 17 от дневния ред. С 25 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приехме на точка 17 от дневния ред. Да ги преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 18 от дневния ред. Учредяване право на построяване на тераса, квартал Република, блок 19, който е етаж 2, апартамент 3. Тук отново е водещата комисията по общинска собственост и местно управление, която подкрепя предложението. Заявки за изказвания не виждам. Гласуваме точка 18. Системата за и един от господин Грибалков, т.е. за вече 27 гласа, против 0, въздържали се 0, приехме и точка 19 от дневния ред. Преминаваме към разглеждане и обсъждане на точка 20 от дневния ред.
Дължена процедура за провеждане на публичен търг само на даване, за отдаване под наем на част от имот публична общинска собственост на първи етаж на двуетажна масивна сграда в Руски Томи Поща в село Стара река. Колеги, подкрепяща основа е комисията по общинска собственост и местно управление, която подкрепя предложението. Другите комисии, които го разгледаха, също го подкрепят. Заявки за изказвания? Не виждам заявки за изказвания. Гласуваме точка 20. Преминаваме към разглеждане, обсъждане и гласуване на точка 21 от дневния ред. Откриване на процедура за провеждане на публичен търг само на отдаване за отдаване под наем на имот публична общинска собственост в четвърто училище Димитър Петров, град Сливен. Водеща отново е комисията по общинска собственост, местно самоуправление, което подкрепя предложението. Комисията, които го разгледаха, също го подкрепят. Във вашите системи имате изменения и допълнения, направени от комисията, така че ще гласуваме с тях. И госпожо Радио, предлагаме в точка 4 от решението израза частта от да се заличи. Така, колеги, гласуваме точка 21, тяно с направеното от мен и прието от комисията допълнение. Гласуваме точка 21. Системата плюс гласа на господин Лебалко, 28 за 0 против 0 въздържали, 5.21. Преминаваме към обсъждане на разглеждане и гласуване на точка 22 от дневния ред. Откриване на процедура за провеждане на публичен търг, само на даване за отдаване под наем на част от имот публична общинска собственост в промишлена зона град Сливен. Тук отново бъдеща комисията по общинска собственост и местно управление, която подкрепя предложението. Заявки за изказване при другите комисии също подкрепят предложението. Не виждам заявки за изказване, гласуваме точка 23 от дневния ред. За системата плюс, гласа на господин Лебалко за, 27 за, 0 против, 0 въздържали се, приехме точка 22 от дневния ред. Преминаваме към разглеждане, обсъждане и гласуване на точка 23. Обявяване на конкурс за избор на директор на общинско предприятие градска мобилност Сливен. Колеги, тук водеща комисията по оперативния контрол, която подкрепя предложението. Комисиите, които го разгледаха, също го подкрепят. Заявки за изказване? Не виждам. Гласуваме точка 23. Гласа за 0 против 0 въздържали се, приехме точка 23 от дневния ред. Колеги, преминаваме към разглеждане, обсъждане и гласуване на точка 24. Одобряване задание за решаване за работното на ПУП в землището на село Панаретовци, община Сливен. Тук водеща комисия по инвестиционна политика и устройство на територията, която подкрепя предложението. Колеги, заявки за изказване? Не виждам. Гласуваме точка 24.
28 гласа за, 0 против, 0 удържали се, приехме точка 24. Преминаваме към разглеждане на обсъждане и гласуване на точка 25 от дневния ред. Подобряване на създание за решаване за работа на ПУП, вземащо на имот, вземащо на село Чинбулов. Колеги, тук отново водеща комисията комисионна политика, устройство на територията. Комисията подкрепя предложението. Заявки за изказване по точка 25. Не виждам, гласуваме точка 25. За 0 против 0 въздържали се, приехме точка 25 от дневния ред. Преминаваме към разглеждане обсъждане и гласуване на точка 26. Потвърждаване протокол номер 3 на комисията по стипендиите. Тук водеща комисията по образование, наука, култура и вероизповедание, която подкрепя предложението. Заявки за изказване по колеги по протокола. Подлагаме на гласуване точка 26 от дневния ред. С 31 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приехме и точка 26 от дневния ред. Преминаваме към разглеждане и гласуване на точка 27. Отпускане на финансови средства по решение номер 234 по 97 година на Общинския съвет. Водеща комисията по образование, култура и възпитание, което подкрепя предложението. Преди заявки за изказване по точка 27. Не виждам, гласуваме точка 27. С 28 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приехме и точка 27. Преминаваме към точка 28 от дневния ред. Отпускане на финансови средства по решение номер 254 90 година на съвет с Сливен за осигуряване на вреден фонд на маскарадни игри Кушни. Водеща е комисията по образование, наука, култура и възпитание, което подкрепя предложението. Колеги, заявки за изказване? Не виждам, гласуваме точка 28. За 0 против 0 въздържали се, приехме точка 28. Преминаваме колеги към разглеждане, обсъждане и гласуване на точка 29 от дневния ред. Отпускане на финансови средства по положение 7, точка 11 от бюджета на община Сливен за 2017 година. Тук водеща комисията по темата комисия за децата, младежта и спорта, която подкрепя предложението. Заявки за изказване. Колеги, гласуваме точка 29 на дневния ред. С
29 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Приехме точка 29. Преминаваме към разглеждане, обсъждане и гласуване на точка 300 от дневния ред. Отпускане на финансови помощи. Тук водеща е комисията по здравеопазване, социална и жилищна политика, която подкрепя предложението. Знаете, че във вашата система има направено и допълнение, така че ще гласуваме за него. Колеги, заявките изказвани. Не виждам. Гласуваме точка 39 на правилното допълнение, което ги имате в системата. Гласуваме точка 30. За 0 против 0 въздържали се, приехме точка 300 от дневния ред. Колеги, преминаваме към разглеждане, обсъждане и гласуване на финалната точка 31 от дневния ред. Откриване на процедура за провеждане на публичен търг с явно наддаване за продажба на вещи в общинска собственост, представляващи бракувани материални активи по приложение номер 1. Тук водеща е комисията по нормативна уредба и законосъобразност на актовете на общинския съвет, която подкрепя предложението. Комисиите, които разгледаха вчера, го подкрепят. Колеги, заявки за изказване по последната точка. Не виждам. Гласуваме точка 31 от дневния ред. Поради изчерпване на дневния ред, на заседанието на Общинския съвет, благодаря за активното участие.